Молим Тебя, Господи, достойный сынове и дочери. Аллилуйя. Благословит Божий народ, който ще работи за доброто на Божия народ. Аминь. Аминь. Крестите, властите, алците, закрутите, шалви, разкривай и изобретавай. Молим Тебя, Господи, упази страната ни, народа ни, града, в който живеем. Опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, торнада и други бедствия. Опази страната ни, Господи. И дай мир на София, мир на България, мир на Йерусалим, мир на Израел. Амин. И мир на Европа, мир на целия свят, защото ти контролираш цялата вселена. Преди много години даде съд, част и души на баща ми и на мене. Повтори го. Небето полага усилия за спасяването на Русия. Има такава заповед и за България. Чакаме заповедта от престола на Бога за освобождаване на България от духа на Антихриста. Слава да бъде името Ти. Благослови патриарха, митрополити, свещеници, пастири, които верно и точно проповядват Божие Слово. Амин. Сега ни дай благодат за хваление. Алилуя. Благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за изпълнение на Твоето Слово. И помогни ни в тия беседи да се замисляме върху Твоите заповеди и не само да ги четеме и да ги говориме, но и да ги изпълняваме. Алилуя! Забравлени слушатели и да имаме успех, където и да отидем. Благослови ни в нас и с нас остави души святи. Слава, чест, прослава на името Ти и Свята Троица един, Бог Пресвети Отец и Святи Дух. Амин. Шалом, съм, че някой казва в нашето събрание, има човек болен от язва. Тимчо и Петър да се помолят за него, да го помажат тим, той ще бъде изцелен. Има човек болен от язва. Ако има такъв човек да се обади, аз си помислих за Атонет, понеже каза, че цяла година го боли стомаха и е възможно. Абе да отиде там на екограм да го видят, ако има, те ще му кажат, не има страшно, той ме е страх да не е нещо, али е по-страшно. Ма, колко по-рано. Ако цяла година го боли... А? Ако цяла година го боли отдавна, да е... Така казва це, нали цяла година казва? Да. Е, да отиде, не има страшно. Може да е хронифицирано. Ама аз се плаших и аз от това екограм. Ще дойдат и погледам на екограм. Вика, ще ми открият нещо да режат след това. Обаче отидах. Все едно такова вина тук по Горебната област. Я да видя тук. Я тук да видя артериите. Е, има малко, ама малко нещо на натрупване там нещо. Ама е малко, няма проблем. Я тук да видя. Я въпреки да видим, ааа, въпреки има камък. Я тук по-надолу, ааа, и тук има едно камъче. И ми нареди, шипки, къркаде, всеки сутрин ще пиеш и нещата лека-полека се очистат. И какво страшно има да ти кажат, каквото идея, даже какво ще да е. Ако дойде тук и се помолиме, и знаете, нали, тук 2-3 години, около 20 души бяха изцелени от рак. Има страшно, ама да отиде на лекар да го прегледат, не да се свива, но има и нещо друго. Нали, аз ти казвам, от опит мой роднини, Вуйчо има, който, тя го знае, Вуйчо Димитър, да. Нали, болеше го стомаха. И той, за да не го боли, пене малко рекийка, за... а рекийката нещо прави там с стомаха, нали, стомашни сокове има, които са неутрализирани, нещо и това мини известно време. Айде, малко рекийка, малко рекийка, не се лекува и това, тая болка се обърна на рак.
Нали, не искам да го плаща сега. Нали, той, но сега Господ иска да го изцери. И имаш такъв случай, беше с Елена Данки. Искам да изцерявам болни от диабет, които са болни от диабет да станат, за да бъдат изцерени. И става Елена Занкин и казва, аз за първ път идвам между вас. Аз съм с диабет. Аз знам, че Петър Боргов беше с диабет. Най-други хора, че имаха диабет. Те не станаха. Тя стана. Вика ми известно. Помолих ми се. И диабет изчезна. Бог като каже, искам да изцерявам от диабет, а те защо не излезнаха? И после брат Петър Боргов каза, аз съм му казал на диабета да си ходи. Ти си му казал, ама си отиде от диабета. Така че, ако има такъв с язва да излезе, аз вярвам, че Господ ще го направи така, че да оздравее. Аз знам, че за да се молиме, трябва да има диагноза. Чувам. Да, ето, диабет или язва, или гастрит, или какво ще да е. 693. 693. Това не отива. А, така. Това е на Нина, после да забравя за това. Нина, къде не може да ходи в дружба една, не знам дали я знаеш. Днеска бехме при нея. Да се помолим за нея. Нина. Николина се казва. Николина. Тя не може да ходи от много години. Много е, Николина. Да, има главата нещо. Да, да не от тете, бе. Носи. Не беше отец. А долу на зъбчето ли? Не, само при брат Евгений. А, при брат Евгений. Тя е друга. Защо при по-близка, иначе... Колкото чуден за мен бе деня, кога Христос ме призва, слаб и отчаян се лутър греха, старитък и падък кълта. О, колко милост, любов в Христа, намерих сега в пълнота. Мракът, съмнение и всяко презрение изчезна, дойде светлина. С радост вървя, Исус е мой баща. Мракът повредна и слънцето свет.
5, 6, 3. Щом пътя пред тебе се вие могла, за мене горе тръгни, Исуса му стави най-светла следа и каза след мене върви. Мам горе,
Петър Янев, мисля, че той е композитор и автора на тази песен. И той наистина беше бедняк. И бех на делото, когато го съдиха. Беше обвинен, че е раздал на няколко вдовици по един плик с по 100 лева за награждения. Той не ги изкарал, ги дали са му ги по-заможни християни да дадат за Рождество Христово във вдовиците по 100 лева. В прикове запечатани той ги е разнесъл, арестували се го и го осъдиха за тая му дейност 4 години и половина затвор. И го питаха, понеже тук чета, нали, аз съм бедняк, съдята го пита, колко член от семейство сте, ами 4 член от семейство, колко е вашия месечен доход, 20 лева. Как 20 лева? Ами, аз съм най-големия и съм на 18 или 20 години, на 20 години. Другите ми брата и сестри са по-малки и толкова дали е 20 лева, това е пенсията на земеделската, пенсия на майка. Баща не е починал. Е, как 20 бе, съдята? А не, я ли увеличиха тази пенсия? Е, след 10 години увеличиха на 27 лева и цялата зала. Това съдята, бам, се чуга да. Тихо! Тихо! Така ли? Много си беден ти, нали? А откъде, как си купи ти касетофон? Откъде съм си купил касетофона? Касетофона ми е подарък от семейство Клао. Запомнил съм го. Некои работи ги помня, е така, семейство Клао. Германци, къде? Ми Бургас, едно семейство, запознахте се вярващи, като разбраха, че пея, че композирам християнски песни и подариха това касетофон, за да мога да, нали, да пея и да, да ги записвам. Да записва, да. Ама с каква цел ти го подарих? Да си записвам, бе. А те искат да кажа с цел, че са го подкупили. Шпионаж, може да е. С каква цел? И, нали, има там, секретар записва и казва, запиши, хайде, цел дарение. Цел дарение. Осъдиха го на 4 години и половина затвор за това, че е подкупал бабите с по 100 лева помощ. Обаче, той казва, че е бедняк и Бог се грижи за него. За него се застъпи една журналистка от Швеция, не беше, не е Швеция, от Финландия. Застъпи се пред това некуди, не знам къде се разправя и разрешиха му да напусне затвора, но при условие, че напусне България. И тя, не знам дали формално, дали наистина, но се сключиха граждански брак, венчаха ги и той замина за Финландия. И така Петър Янев си прекара живота там в Финландия. След промените и два тука, напълняле и вика, бедняк ли си, всичко си имам, Бог е промислил за всичко. Така че Господ промисля, когато сме му верни. Когато сме му верни, той ще промисли и за храна, и за облекло, и за апартамент, и за всичко. Но тая песен от него съм я чул, той идваше тук по градинките, пееше с една китара, много хубаво пееше и така че аз съм доволен, че нямам хижа. От Бургас ли е този? Моля, от Бургас. От Бургас. От Бургас. Ама не са го питали, що не е използвал, като е беден, що не е използвал парите, а да ги раздава на други хора? Да ги прибера. Те не са ли го питали това? Може би го питаха. Понеже ние бехме приятели с него, смисъл приятели, познавахме. Той от 50-та църква и аз ходил в Бургас съм ходил. И там един
за който знаеш, нали, той ходеше на доктор Лом. И го хванах, че е техен човек, като го казах да... И аз съм го писал в този случай. Нали, казвам, отсъмнявах се в него и казвам, бе, всеки ден, не всеки ден, всеки месец идва един полицай при мен и ми иска 10 лева на заем. И ми ги връща, след една седмица ги връща. Предполагам, че тогава тия 10 лева с Георги Митро вървеха и с Европа. Ваш, ако ти с български пари, само те върват 10 лева. И ме пробват, предполагам, нали, че ме пробват, дали не получавам аз от някъде пари. Но аз си го мисля, не го нищо ли му казвам. И му казвам само на него. И кой не знаеш. За да видя какво ще излезе. И само след една седмица ме среща на Витушка и един така борец с ръфани и така уши. Брат Петре, какво става? Какво направиха другарите? А то беше в деня на повишаване цените ни. Викам, кой каквото прави на себе си го прави? Ние вече няма да ти искаме по 10 лева. По 5 лева ще ти искаме. Викам, охо, оле, приятел ме е предал. Разбирате ли как? Не се усещам. Предал ме. И така, какво иска да ви кажа за тия, за тия пари, нали? Че като ме извикаха после там, държавна сигурност, пълнати джобовете с пари, вика. Като минаваш там по това, нали те наблюдаваме, нали те и всеки ти слагат. Ви викам, слагат ми бележки ви. Моли се за дъщеря ми, моли се за сина ми, моли се за тоя. И тия бележки ги предлагаме там на Първа евангелска. Е, за колко дъжди се молихте? Викаме ми последния път беше за 56 души. Е, как е за 56 души, кога се молите? Но мисълта ми е, че Бог промисля за Петър Яне, Бог да го благослови за тая песен и за други песни има. Нали, Бог му ги е дал. Но да не се страхуваме, че може да остане без злато и без пари, защото Господ ще промисля. Сега аз не съм съгласен с него, че на небето има златни стаи, златни... Тия златни ги имаше от другаря леди, нали, златни туалетни, че от златото ще ли да правят туалетни, че не се замърсявало, не хващало ръжда. Тия жилища са духовни, не са това, което четеме за Исус в откровението, че като огнен пламък, може да го погледнеш лицето, но да гледаш, нали, в слънцето и да гледаш в огън. Добре, извинявайте за отклонението за Петър Яне, Бог да го пази, да му помага, да го употребява. Може ли? А? Може ли да се каже, че е минал през кърби, като е сена? Ами... Давал пък е получил... Който стои до края? А, какво иска да ви кажа? Той човек, който беше на държавна сигурност, ми казва, кажи на Петър Яне, че ако се съгласи да каже за един човек там от Бургас, че и на него е дал пари, нали? Тогава ще го осъдат 2 години. Това неговият адвокат казал на него, па той ми каза на мен, а да кажа на Петър Яне, да си съгласи. И викам, аз знам, че той няма. Откъде знаеш? Към сигурен съм, познавам си човек. И отива и му казва, така и така има някакъв човек там, който иска да го натопат чрез тебе и ти да кажа, че си му дал някакви пари. Нали, тогава, ако не, ако не се съгласиш, 4 години и половина. Иначе 2 години. И той вика, и на 40 години да ме осъдат, аз човека няма да ме готов. Кажи му на тоя, вика там адвоката, че това няма да става. И така и стана. Но той не лежа 4 години и половина. А ако беше се съгласил да го натопи, може Господ да допусне да си лежи 4 години.
Но и да го натопим, ако нас са ни топили, ние трябва да кажем, прощаваме ви, братия, Бог да ви благослови. Минаваме през кърви. Вчера си зачетах там. Търна венец му служиха на главата и му се подиграваха и го хулеха. Радвай си, царо юдейски. Облекваха по багреница, пиеха го. Радвай си, царо юдейски. Ми това е. Той мина през кърви и ние минаваме. Ще ни подиграват, ще ни си присмиват, ще ни правят номера. Те ли правят номера? Сега молете се за мен и сънувах сън нощетка, че идва някакъв мъж и ми носи един плик. Много лъвсозен плик. Много красив лъвсозен плик. И ми каза, този плик е от жена ми. Но разбирам, че този човек е някакъв големец, някакъв от управници. Този плик е от жена ми. Моля ти се, ожени се за моята жена. Викаме, как ще се жена за твоята жена, бе, ти имаш какво? Как ще се жена за жена ти? Моля ти се, и дава ми плика. И в това време виждам брат Георги и Теменушка, нали дето получи инсулта. Брат Петре, не се съгласявай на никаква цена. На никаква цена не се съгласявай. Това е съня, да се молим и ще дойде някаква съблазна срещу мене, нали, на никаква цена не трябва да се съгласява. Може да кажат, нали, такива съблазници, и дори аз съм ви казал, ела с нас в Канада. Всичко ти плащаме, заплата, квартира, храна, облекло, да проповядаш. Какво трябва да проповядам против католиците? Е, да проповядам. Тя може да дойде да кажат, че повярват против православите. Не да проповядват. Нема против. Ние проповядваме пълното и чисто и това Евангелие. Амин. Това, което казва Господ. Е, и имаме претенции, че сме най-големите проповедници, но към това трябва да се стърбим и никакви ереси да не допускаме да се промъкват между нас. Затова долова. И тук... Моята молитва. А? Моята молитва. Моята молитва, кой е? Е, 9-3. О, баста, дай ми сили, вярата ми, умножи, Wow.
сила дай държме ти. Това е любимата песен за сестра. Тъси песен за пръв път я чух брат Петър Велев във вас. Това? Тъси песен за пръв път я чух във вас, в село. Сила дай. Брат, те бяха я пяхме. А, дето я пяхме тя. С брат Христо, брат Ицо, един черничък. А, било една. Да, много отдавна. Много отдавна. Много ми хареса. Ами тогава си сила дай. Сила дай, дръж ме ти. 3, 2, 5, 9, 5. Сила дай. Тирската църква напиши, тъй казва Син Божий,
чието очи са като огнен пламък и нозете подобни на лъскава мед. Знае Твоите дела и любов, и служба, и вяра, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите, но има малко нещо против Тебе, задето допусна жената Изабела, която нарича себе си пророчица, да учи и преластява рабите ми, да блудват и да наведат идоложертвено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя не се покая. Ето нея хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скръб, ако се не покаят за делата си. И чадата й ще поразят със смърт. И всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност, и всеки му от вас ще въздам според делата му. А вам и на другите в Тиатир, които не държите това учение и не са узнали така наричаните дълбини сатанински, казвам, няма да ви наложа друго време. Само това, що имате, държите докле дойда, и който побеждава и пази делата ми до край, нему ще дам власт над езичниците и ще ги пасе с жезъл железен, като глинени съдове ще се струшат, както и аз получих власт от отца си, и ще му дам утрината звезда, който има око, нека чуе, що духът говори на църквите. Амин! Амин! Знаят Твоите дела и скръп, и сиромашия, и любов, и служба, и вяра, и търпение, че последните ти дела са по-много от първите. Господ знае всичко за всяка църква, и за Тиатир, и за Пергам, и за Ефес, но има нещо по-специално в Тиатир. Една жена, която минава за пророчица, но е Изабела, която учи людите ми да ядат идоложертвено и да блудстват. И дадох и време да се покая, но тя не се покая. Затова не я хвърлям на постела. Ето една от причините, поради които хората боледуват. Не искат да се покаят. Бог им каза, покай се, остави този грах, нали? Ние знаеме и много често с това се и оправдаваме, нали? Хванаха една жена, прелюбодейка, закараха я при Исус. Учителю според Мойсей, трябва да я убият с камъни, така е заповедал Мойсей. Ти какво казваш? А той почина да пише нещо на земята. И мълчи. А те настояват. Искат да я убият с камъни. Който от вас е безгрешен, пръв да хвърли камъка. И те се замислиха, почина да ги мъчи съвестта да им припомня някакви работи. И като започнах от по-старите и по-малите, пускаха камъните. Жено, къде са твоите обвинители? Осъдиха ти. Не, Господи, и аз не те осъдвам. Иди си и не съгрешавай вече. Това е Божията мила. Защото Бог каже, е казал на тая жена, иди си и не съгрешавай. Като не Изабел, престани с твоите лъжи и пророчества. Тя продължава. Тогава не я хвърля на постеля. И ето, че и Господ е Той, който ги хвърля на постеля. И тук искам да отговоря на всички учители, които казват, няма наследствена обременена. Това е Стария Завет. И аз съм ги чувал. Това е Стария Завет, няма наследствена обременена. Новия Завет има само любов. Бог не обича, няма проблеми. Щом си повярвал край. Ама тук четеме, какво четеме?
чадата и ще поразя със смърт. Чадата и не са лъжепророци, не са блудници, не са идоложертвеници, но чадата и ще поразя със смърт, а не я хвърлям на постеля. Нека тук да ме чуят всички магиосници. Е, те са тук вътре. Те си мислят, че служат на Бога. И си ходят по църквите и се занимават с магиосничества. И ще дойде време, Господ ще ги хвърли на постелята и няма да ги дигне. И ще си отидат и децата им ще бъдат поразени със смърт. А децата на магиосниците ще се чудат и ще казват, бе, чакай, бе, няма такова нещо, бе, и какво? И затова, какво трябва да правим? Отричаме се от делата на бащите си, байките си, защото ние не сме, ние не можем да кажем 4 поколения назад, бабите ни какво са правили. Какви, нали, духове са викали, какви окултни неща са правили, затова трябва да кажем, Господи, почитам моите деди и баби, почитам ги, обичам ги, почитам, но се отричам от греховете им. Ако те са вършили окултни грехове, осъждам тия грехове, отричам се от тях, да нямам нищо общо с тях. И тогава децата на Изабела няма да пострадат. И какво учи Изабела людите да пустват и да ядат идол жертвено? Няма да казвам имена, защото и се обадиха от чужбини и казват имена, не казвай, защото така оскърбяваш хората. Но отиваме ние с един брат в едно семейство, децата им са болни, те са болни. Нали на единия син там правят операция, свинение, режат от тестиците. И от дома на дома, знаете ли до къде стигна? В град Кричим. Идва една американка, мисионерка, и на женското събрание казва: правете секс по време на месечното си очистване. Жените тогава не забременяват. И жените в църквите почват да правят този секс и се раждат деца. В Кричим, Димчо е свидетел, ние сме двама свидетели. Да. На колко години беха? 12? Нека да десетина години. Десетина години. И баща му ги изправи така и те падат на земята. Не могат да падат равновесно. Като гумени бе. Като гумени бе. Като гумени деца, две. И майката казва, о, това е, понеже аз се питах. Кричим, тя от Кричим. Това и това, правихте ли това нещо? Правихме. А бащата какво каза? Бащата вика, той не прие мирния договор, не му да предложи. Не от това. Да, не от това. Не от това. Няма мир, няма наследствено обременост, няма. А тия дечица, кой ще отговаря за тия дечица? А другите са, дето ходихме и баща, той лежи там, нали, в другата стая и викам, извикал си да се молим за сина. Да, да. Извикай го то. Не, не, ние трябва да говорим с тебе за... За ковчега на завета. За ковчега на завета. Вика му, остави ковчега, сина ти лежи там. Дай да се молим за сина. Отиде там майката. Еми той не иска да дойде. Той не иска да дойде. И те са правили същата история. Ама ние послушахме, тя нали е мисионерка. Абе как ще слушате, бе? Та Изабела, ще я слушаш нея, ами ако ти е казала да се хвърлите под влака, щехте ли да се наредите сестрите от баптистката църква и там пред влака да се изхвърлите? Как ще, как ще я слушате? Дошла била от Америка. Кво като от Америка? О, Америка има ли Изабели? Но. Пълно е с Изабели. И ние пак сме свидетели за Пазарджик. И тя е Изабела. И тя беше Изабела. Зишла е в една полна жена, наша сестра. Те са потърсили, обадили са на кмета в Долно Камарци, свързете ни с Петър Велев. Той е казал, той не живее в Долно Камарци. Той е... Но
Петър Велец има петима долнокамарци, само че да. С различни едини. Петър Димитров Велец, Петър Христо Велец, Петър не знам кой. И аз съм Петър Иванов Велец. Ама не, телефон нещо може и да не може. Отиваме ние там и тая мисионерка от Канада, Ева Мария, родила пет дъщери и пет синове. И Димчо е под брат там и тя, аз да не съм еретичка, еретичка си, еретичка ще гориш, ще гориш в Ана, еретичка. Ето ги, изавелите. Разбирате ли какво правят изавелите? Изавелите учат хората да блудстват и да ядат идоложертвено. А за идоложертвеното казахме какво е. В предната глава, когато говорихме, това бяхме в събота. Там, където е престола на Сатана. Къде беше престола на Сатана? В Смирно. Къде беше? В Турция. А? Да, бе, да, бе, Смирна, Измир. Измир. В? Измир. Измир. Измир в Турция. Имаше храм на императора и всички християни ги караха да отидат там да се поклонят на Негово Величество императора. И който не се поклонеше, като Антипа, го слагаха в месингова тава и го печат жив. Обаче, казва, има там някои от вас, които не се поклониха на Сатаната. И аз ви казах в събота, които сте били, че съвременните храмове на императора са съвременните мавзолеи. На другара Димитров, на другара Ленин, на другаря Сталин. Между другото, аз бех в Москва, на мавзолея на Сталин. Аз не съм бил тогава, нали? На едно место е сложен Сталин, а по-натам пък трупана или мумията на Ленин. Обаче, коя година не знам, 57-ма ли, коя го обявиха за култ. Да. И го изхвърлиха от мавзолея, Сталин. И са го погребали, пише си там, нали, има си гроб такъв, няма кръзде, но има петолъчка, Йосиф Виссарионович Сталин. То мавзолея е погребан. Той култ към Сталин е идолопоклонник. Идол към Ленин. Децата ги учеха от манички татко Сталин. Татко Сталин. Бащата на народите. Татко Сталин. И самите комунисти го обявиха за какво? Идоло служение. Идол. Кул. Кул към личността. Но култа към Ленин си остана. Култа към Ленин си остана и като отидете в Москва, идете там и се поклоните на другара на Ленин, вие сте идолопоклонници. Или отидете в Колизеума, в Рим и се снимате там, дето се избивали нашите брата и сестри, долу е покрито с кръвта на християните, и се снимате там и вие ставате идолопоклонници. Ей, бех в Рим, бех там на Колизеума, не знам кой и какво. И какво става? Знаете сигурно за една Русчина ли беше от Сан Петербург, се разболява от рак на лицето и се моля за нея, християнка е, и Господ ѝ проговаря и казва, снимала си се на някакъв остров, имало някаква скала, която наподобявала Сатана. И тя е застанала там и си изложила страната до образа на Сатана. Ако не изгориш тая снимка, няма да бъдеш и царена. Няма да бъдеш и царена. И когато ние кажем за една снимка, за една
книга за една, Бог не е дръвнав. Не е дръвнав, но е ревнив. Бог е много ревнив. Защо ще се снимаш с дявола? Защо християнко искаш да се снимаш с дявола? Това ти е задача. И оня ден гледах някакъв кандидат за президент и той, какво е това? Какво е това? Рога. Рога. Поклонение на дявола. Ето го идолопоклонството. Днешното идолопоклонство не е някакъв. Но има и други идолопоклонства. В Долни Богров, аз не знам къде е този камък, но ме питат християни. Абе, имало там един камък, вика, който растел. И хората ходят и се кланят на камък. Абе, това е идолопоклонство, бе. Какъв камък ще расте камъкът? Ама расте, бе, мерят го всека година по един сантиметър, отива нагоре. Отиват в Родопите по телевизията и дават една скала, която лекува всички болести. И са наредили там и държат скалата. Какво е това? Идолопоклонство. Отидахме в Кърстова гора. И там до една река, като се наредили, едни като фанали корените на едния, ама стискат корените и бойка, големата бойка. Тия хора след малко ще почнат да светат, вика си. Подигравам. По-нагоре един овчар. Пасеше овцете човек и на тайпа такава група идва. Може ли да ни кажете, тук е имало някакви скали, които излъчвали енергия. Ония скали горе, горе там. И аз го вика, абе, що ги предизват за лайка, бе, тия хора, бе, да одат да търсят енергия, бе, толкова като са толкова изоглавени, вика да върват там да търсят енергията. Овчаран, не им верва на простотиите, енергията. Други пък, черпан, имало пирамидална вода, някаква чешмичка и от тази пирамидална вода, била се забила някаква пирамида от съзвездието Орион. Там се забила дълбоко в земята и оттам така изврела вода. И тая вода лекува всички болести. Абе, като чуете тая дума всички болести, веднага го отхвърлете. Аз не знам какво тая Юлиана починали, няма никаква връзка с нея. Тя завина за Америка и ще ходят в Перу. В Перу имало едно растение, да не ме разберете криво, че са против билките и растения. Едно растение, което започнало да расте в кратера на един вулкан в Перу. И от цел свет отива там и скубат това растение, за да се лекуват от рак. Ама, няма да стане това, бе. Не, бе, то е изследвано, бе. То има... То си унищожава всички ракови клетки. Какво е това? Идолопоклонство. И това нещо се разнася от кой? От християните. От християните. Търчат имало там. Но ние си говорихме по пътя за... Аз съм свидетел преди около 40 години беше, може би, в храм паметника Александър Невски, един човек след службата, мъж, застана и събра хората и казва, аз бех болен от рак в последен стадий, четвърти ли кой, пети ли къв стадий е там, не ги разбирам, не знам. И лекарите ми изписаха безнадежден и минах само на морфин. Страшни болки, умирах, стопих се. И тогава сънувах един мъж, че дойде при мене, може би ангел, какъв е, и ми казва, няма да умреш. Кажи на жена ти, да ти вари от това растение с широките плавите листа, листата, корените, да вари от тях плода и пи вместо вода и ще живееш. И започнах да пия и започнах да се оправя. И когато се получих изцелението, лекарите ми извика, казва, бе, кой ти цирви, какво пи, бе? Вика, пиха от това растение. Дай да даваме на
болните и те да оздравяват. Почнаха вика да дават на болните да оздравяват, ама болните не искат да оздравяват. Защо е оздравял той? Защото е вярвал и се повярвал. Защото е послушал и е повярвал. Да. Защото е послушал. Мътните води на Йордани и цариха не е мал. Или 7 пъти да са. Ако беше се потопил 6 пъти, нямаше да си. Нямаше. Ева да оздраве. Изпълнение. Не мога да разбереме, че това послушание на Святия Дух е причината ние да оздравяваме и да получаваме изцеление. И когато казва, не, аз ще се да ме извинява. Тук ли е ценка? Боримира ли беше? Аз съм тук, Боримира. Господ ми дава откровение за нея, че ще изцери Господ, ако яде зеле. И тя, зеле ще ям. Няма да ям зеле, ще ям дин. То беше през лятото, може би било август. И една количка тирици да кара, обаче не я изцери Господ. Мина на операция, оперираха, резаха я, нали, жива и здрава. И след една-две седмици едно списание. Някакъв институт е открил, че в зелето има някакъв ензим, който унищожава раковите клетки. Нали? На него повярваха, но на това, което Господ е казал, нали, да яде зеле и ще оздраве и сега. И аз трябва да повярвам на това, което съмувам и за себе. Нали, казах му на Панчо да се моли на вас, казвам, левия крак ме боли. Понекога, от време на време, просто подклекваме тук, ето тук ми се отсича кръка. Колямото. Тук, над коляното, отгоре, подклеква. Или ме боли тук, или долу, минаване. И сънувам сън. Покажи си, събой си обувката, някакъв възраст, някакъв светец. Показва му явно, иска да види дали не съм Тюста Пазлия, нали, Тюста Бал. А, добре ти е крака. И аз, лук, промит лук и крака ще ти се оправи. И аз си направих една манджа, нарезах цяла тава с лук и отгоре ги нарезах картофи, наредих малко вода, малко зехтин, изпеках ги и както ме болеше крака тук и долу, започна да изчезва лука. Лук! Тето вика народа, лек лапара, ама като не го знаеш. Ама защо? Защото го послушах. Ако бех, лук ще ви си. Аз ще кажа на Панчо и брат Христо да се мола за мен и Бог ще ви цери. Послушайте, ако имате не такова откровение. Вервайте, аз си зачетах на село. Занесъл съм една книга на Йон Кичо, не знам що съм я служил там за горене. Го казва, Господ, просто зачета, отворих и почая да чета. Господ ми е дал предупреждение чрез Святия Дух, чрез пророците, чрез пророк Йоан във втора глава от Деяния на апостолите. Младежите ще сънуват, ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънове. Не дейте да ги отвърнете, обръщайте внимание, Святия Дух иска да говори на народа си чрез сънища, чрез видение. И тук в нас стават изцеления в Корея, защото народа вярва на тия неща, които Господ ги дава. Ето Господ ти дава, там е един пример. Господ му е дал видение, че до година църквата му, понеже били само няколко стари хора, до година църквата ще бъде 300 души. Как ще бъде 300 души? Минава годината и наистина много хора повярвали. Може би знаете, че в Южна Корея е най-голямата църква в света. 1 милион и нещо отгоре. Има 30 000 църкви в Южна Корея. И християнски. Южна Корея стана от специален хол, стана християнска на държава, който се качват и се молят 24 часа. Има, ама има хора, дежурство. Да, винаги има хора, които са в молитва. Да. И така да се огледаме дали няма някой Изавела между нас.
Имам. И завела, която учи хората да блудстват и да ядат и доложертено. И да кажат, а, блудството не е как. Голема работа. Нали? Айди, мина да не казвам, но ми се съдат хората и отчужина. Защо ги даваш тия превизами, защото другите не страдат. Идва при мен едно момиче, хубаво, красиво момиче от колешен доктор Лонг. Беше си нарисувала Библията на читати, цитати, знава Библията. И вика, един младеж ме е харесал, но иска от мене да преспим заедно, за да видим да ви се удисваме. А кой ме да се удисвате? Абе, какво се удисваме, момиче? Питаме мене, спомням си, като сега на спирката ме виде на Фриска. Викам, като преспиш с него, на другия ден ти ще бъде за него един прочетен вестник. Чуваш ли какво ти говоря? Прочетен вестник. Има време да спите. Ако истински те обича, той ще бъде с тебе, да бъдете приятели, да бъдете... Нали, пък. Има време да правите секс. Ами, как иначе ще му докажа, че го обичам? И преспа с него. На другия ден? Не, не аз свърлил. Не. Впрочем, точно на другия ден той беше изфърлил, а след това се яви друг кандидат, който се ожени за нея и дойдоха дома у нас. Сунецка ми покана, официална покана, канат ми на сватба, аз взимам поканата и чувам, не благоволявам в този враг да отложат сватба. Да отложат сватба. И аз се питам, да не би в неделя да си неразположена. Да, но не може неразположена да те венчава, да е жено. Да взима причастие. Нали ще те причастават тогава? Отложете сватбата с една седмица, няма да загинете. Има, той е годеник и тя, той се съгласи, добре, добре. Отиште казали на пастира, тя е някаква младежка църква. Ха! Петър Вела е говори глупости. Това са бабини деветинини, бе. Ама това вика е за Стария Завет. Абе, пастиро, това, което е нечисто в Стария Завет, е нечисто и в Новия, бе. Така. Ето я тая тук, магиосница. Изавел. Ето ги. И какво стана? Знаете ли каква сватба? Аз бех на сватба. Големи салтанати, има голема работа. Той не знам, бащата е някакъв големен стан. И вътре напиха се и като извадиха пиштовите в ресторанта, гармат, викам, аз си тръгвам. Казах на сестра и викам, аре си ходим и тук, това вече загрубя играта. И се ожени момичето, наша сестра, ревностно. Поживяха 2-3 месеци и той я напусна. Роди едно момченце, дойдоха на Полина Ливада и сега си гледа детенци. Защо? Защото направи грешни стъпки. Направи грешни стъпки. Обичайте се, радвайте се, обаче не правете тия номера. Защото после за всеко нещо се плаща. И сега ние даваме такива се, ти си старо време, ти си... Ей, какво ми викаха там в консерва? Консерва. А? Консерва. Петър Велев консерва, консерва. Петър Велев консерва. Говори, вика Стария Завет и от Америка ми се обажда там един. Ей, законник, стига си лъгал хората. Закона е прикован на кръста. Закона е прикован на кръста. Ще видиш, викам, дали е прикован на кръста. Нарушавайте закона, кради, лъжи, убивай и па ще видиш дали е на кръста. Прикован е на кръста, когато си изпадаш греховете и ги оставиш. А ако продължаваш да грешиш, закона си е закон. Закона си е закон. Ние знаем какво става, като извърши един човек убийство, пише Библията, до гроб ще го гони страха от това, което е извършил. До гроб ще го гони. Убийца няма да има мир.
И какво трябва да направи убийца? Трябва да дойде и да изповяда греховете си, както дойде един полицай там в Конгрешанската църква, като бехме с Количев. Беше късно вече през нощта. Вика, моля ви се, молете се за мен. Нямам мир. Аз убих човек. Как уби човек? Ами тук вика на Христо Ботев, един мъж биеше една жена и аз му казвам, престани ме, остави жената, престани ме. Той явно е бил пиян това мъжа. Удари ми към един пестик. И аз се завъртех, извадих пистолета и го гърбах право в сърце. И ме осъдиха 15 години за това. Полицай. И се оказа, вика, че той е мъж е банал жена си в изневяра там. И изкарал на това, я води към дома и я бие. И сега, вика, не мога да спа. Тия маршрутките, не маршрутки, ами тия на полицайите, нали има такива дежурни? Патрулки. Патрулките, вика, ме познават и София. Хода като ненормален, по цяла нощ не мога да спори. Той ми се явява, вика, това убития. Моля ви се, помолете се за мене. Ще се молим, добре си дошъл. И се молим, Бог да те освободи. Извършил се убийство. И сега, нали сме в Новия Завет? Нали сме в Новия Завет? Ще извърши убийство и после ще вирееш и ще цъфтиш. Не може. И затова, моля ви се, отричайте се от наследствените грехове. Дадох и време да се покая, но тя не се покая. Ето не я хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скръб, ако не се покаят за делата. Ето имат шанс да се покаят и да кажат до тук с блудството, до тук с прелюбодействата, до тук с идолопоклонствата, до тук с идолопоклонството. Идолопоклонство беше и това и тия манифестации. Да. Пасталей ми е разказвал, отида на манифестация, когато, нали, съм ви казал и на мен ми дадаха златна юбилейна значка на Министерство на машиностроенето и тая значка видех в очите на бригадирите омразата и зависта. Тая една ламаринка така, дали е от злато или само е топната там, малко са я позлатили. И той е най-големия работник, бе. 23-ма бригадири имат, а той е най-големия. Той ли, бе? И партийния на завод, не на завода, а на монтажния цех. Ние си съсипаме от работа. Той вчера даде тук в монтажа, вика, в монтажа дадаха ми, защото от последната бригада, като отидах аз бригадир, Господ направи и тя стана първа. По всички показатели. Първа. Тия уж беха хулигани, не знам какви тия момчета, ама те като заработиха, яки, здрави, от Кумарицът беха тука. И излезна първа и хората отчита там бригадата първа. Това ли е най-големия роб? И аз си пърлих там на масата. Златната юбилейна значка и викам, ще бе, тая на партийния секретар, понеже това е най-големия работник. Имате ли нещо против Петър Велев? Да! Петър Велев не ходи на манифестации. Верно ли, Петър? Верно е. Ема, какво ще търся там? Това, аз съм християнин, това е идолопоклонство. Да хода там да викам на мавзолея. Обаче си спомням, Панталей отишъл на манифестация и си върви там. Не вика, той трябва да вика ура там. И вика един от раниката ми отар, вика един пестик в корема и аз се свих. Вика, викай бе, идиот, защо си шел тук бе? Викай! И от тогава викай, аз не кола на мен и стати. Ама какво търсиш там бе, християнино?
Какво търсиш там? Манифестация. Какво е това? Идолопоклонство. Идолопоклонство. Оня. Тим, че е свидетел, в една църква във Варна ли бих? Варна. Викаха, крещаха и по-накрая почнаха да викат. И бехме завели едно семейство. Жена, мъж, син, дъщеря на църква. Викаме, брат Петър, къде сте ви довели? Това църква ли? Това е лудница тук. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Идолопоклонство. Идолопоклонство. Ще ги изтреби Господ. Ето децата и ще поразя със смърт. И завела е магиосницата, а децата и ще поразя със смърт. Защо? Какво са виновни деца? Ами не знам какво са виновни. Що ме казал Господ, значи е страшно. Когато аз ви четах хората път ли, не знам в това ли е там за Валам. След време, след известно време, след като бяха избити 24 000 загинаха израелтяни, Господ предаде муавците на Израел и те ги разбиха, избиха мъжете, обаче жените ги пуснаха и тогава Бог прати един пророк да им каже, защо пуснахте жените? Тия жени, които съблазниха войниците и израелтяните, за да ги наказвам, тия жени, защо ги пуснахте? Отивайте, съберете ги и избийте. Всичко, всяко момиче, което не е дефтено, да бъде убито. Ако е дефтено, оставете ги и си ги вземете за жени. Така избиха цялото население, това мъжкото население и жените на Моав. Заради тия съвлазни, заради блудството. Ето това е прелюбодейството и блудството, което е за съвлазън и е съсипало от църквата в Тиатир. Нема спомен сега за църквата в Тиатир, но там има някои други в Тиатир, които не държат това учение. И не са узнали така наречените дълбини сатанински. Казвам, няма да ви наложа друго време. Само това, което имате, дръжте, докле дойде. Значи имало е там сатанисти в самата църква, които са знаели дълбоките сатанински. Дълбините сатанински се правили сатанински магиосници простоти. И те естествено, че ще бъдат изтребени. Но другите, които не са ги знали, ще бъдат защитени и опазени. И който побеждава и пази делата си до край, нему ще дам власт на езиците. Имаше една сестра, която беше клисарка от 50-та църква в Света Неделя. И аз от Господ ме прати при нея и каза, иди и кажи, да престане да се занимава с магиосничество. Давам един срок месец. Ако не престане, след един месец ще умре и ще отиде в гиената огън. И аз отивам и казвам. Тя среща си страна. Брат ти, говори глупости, това не е верно. Аз не съм се занимавал с магиосничеството. Аз не се занимавал с магиосничеството. Точно след един месец тази жена си отива. Тази жена си отива. Занимавала ли се? Занимавала се. Явно да. Дава и време да се покая. Бог и дава един месец. Една друга жена от ромите беше на Бачо Кироите си. Кажи на халите я вижда. Кажи да спреш с магиите си, защото и дава един месец срок да се покая. И тя, ами нема такива работи, може би бъдеще, може би нещо предупреждение, а бе жено, занимава се с магиосничество, Бог ти дава срок един месец да се покая. Бог ти дава един месец срок да се покая. И тя казала там на някои хора,
Петър Велев говори глупости, аз съм била магиоса. Това не е верно. Точно след един месец тази жена си отива. Занимавал ли се? Занимавал ли се? А Бог дава шанс. Откажи се, ето и тук. Ако не се покаят, ако се покаят, няма проблем. Покаяват се, ама какво трябва да направят? Да изхвърлят магиосническите си книги. Аз се повтарам, верно, ама го казвам това. Една сестра, много мила сестра от Зъбчето, брат Петър, една жена се парализира, наша сестра е от 50-та църква в блок 1, живее там на 14-ти етаж, може да отидеме да се помолим. Отиваме да се помолим и тя лежи, простава се. Какво работиш? Ами аз съм масажистка в военна болница, мисля беше. А викам, акупунктура и акупресура употребяваш ли? Да, разбира се. Това е научно. Викам, никой научно не е. Това си окулт. Спираш. Може ли ти вида библиотеката? Може. Книгата на Ванга, Бяла и черна магия, Лазарев, а не знам кой си, викаме, това трябва да се забере и да се изхвърли и да се изгори. Ама аз няма къде да ги горя. Ще ги дадеш на мене да ги изгори. Да, ти ги дам. Отричам се. Хайде по мирния договор. Отричам се. Сериозно ли се? Сериозно се отричам. Ставай в името на Исус. Стани! Тя се надигна, стана от леглото. Зарадва се, разтича се. Направи кафе. Тая сестра май беше донесла нещо. Кекси. Седнахме да ядеме. Много пъти ще го повтарам, защото вижте какъв е резултат. Взимам аз чантата и ще ги горим там на Болина ливада. И не знам кой беше, дали Димчо, дали Жоро беше там до печката. И аз ги оставих и викам тихте и ги изгорете печката. И отивам към Авона. Върни си промени книгите. Връщам се. И гледам книгите, търса Бела и черна магия, нема. Търса на Ванга книгата, нема. А другите на Лазарев, тия, айде, тия ги изгорихме. И викам, какво да я правим? Една година мина. Бог ти даде срок. Една година. Брат Петър е, она жена пак се е парализирала. А тя знае ли защо? Знае. Защо? И защото вика ти, като си пил кафета, тя отзад за тебе измъкнала Бяла и черна магия и книгата на Ванга. Е, викам сега тия книги да изцърли. Ама нема ли да дойде само? Нема да дойде, нема да стане. Бог не е за подигравка. Бог не е за подигравка. Връщате от смърт живот и после отиваш и върши също. Ето я Изавела. Ето ги Изавелите. И те са в църквата. И те са в църквата. Е, те не ги знаят, нали пастири, те няма да ги разкриете да кажеш ние. Обаче тук ние четеме, че в Тиатир, в църквата, в Тиатир е имало хора, които нали, са познавали дълбините сатанисти. Познавали са и от църквата заминават направо за генатолина. И сега на Господи, тук да нема грешка, нема грешка. Ти си грешката. И си грешката, колко време ти дадох да се покаяш. А за ония, които не държат това учение, казвам. Дръжте това, което имате, докъде дойде. И който побеждава и пази делата ми, Божите дела, до край, нему ще дам власт над народите. И ще ги пасе с железен жезъл, като глинени съдове ще се изтрошат, както и аз получих власт от отца си и ще му дам утрената звезда. Който има око, нека чуе, що духът говори на църквата. Това е тая утрена звезда. Нали не? Много е важен този момент с утрената звезда. Да не се греши Христос, с Деница и Луцифер. Да. Защото и той е заселяваш, бил заселяваш
Серафим. И той е хитрецът, който обикаля и търси кого да глътне. Кого да глътне? Нали казвал съм ви, понеже прочетах за Чо, за мизерията и откровенията, нали аз съм се молил, Господи, ходим и молим се за болни, моля ти се, дай ни тая дарба за разпознаване на духовете, защото хората лъжат и страдат и умират. Лъже и умира. Каже истината и живее. Бог го изцели. Идва цяло семейство от Монтана. Ние сме християни, ние сме така, дома у нас. И аз ти карам да повторя кръвта на Господ Исус Христос по очиства от всеки грех, неговите рани, аз съм изцелен. Никой. Ни бащата, ни майката, ни сена, ни дъщерята. Те могат да ги кажат. Кръвта на Исус и за сел. За... А ние сме християни. Викам, добре, айде, цитих се, щом се е християни. Ама това е сложно да се запомни. Викам, какво е сложното толкова да се запомня? Айде едно два пъти, ще го повториме. Не могат, защото такъв дух. И на бащата казвам, добре, айде. Прекръсти се и кажи в името на Отца, Сина и Светия Дух. И той кръсти се и в името и засечено. Ма как бе, аз съм се кръстил хиляди пъти бе. А, кръстил си се, ама сега бе лъжиш бе, човече. Лъжиш. И го питам. Питам бащата. Член ли си на партия? Да. Жена ти член е на партия? Да. Сина ти? Да. А защо станахте членове на партията? Защото партията ни даде апартаменти, даде ни коли, даде ни... Викам, ти какво работиш? И леяр съм, викам, в Кремиковци. Ами добре, като си леяр в Кремиковци, партията така ли ти подари апартамента? Плати ли го, е ли го изплащам? И изплащам го. Ама там ти си даваш здравето в леярната, а те са ти дали апартамент. Ама защо апартамент ти плащат? Можеш ли да се откажеш от тази апартамент? Не мога да се откажа. Няма да се откажа. А защо не можеш? Защото вече си записан в тефтера на партията и на дяволите. Не може. И тия хора, но преди това, нали, те като се отричат, аз Господ ми даде един сън, един ангел ми говори и ми каза, онези, които наистина имат, се водят от Святия Дух, нали ще виждаш над главите им светла звезда, сребриста звезда, които служат на Антихриста, макар и да са пастири, владици, какви ще да се, ще видиш над главите им червена звезда. И това до сега продължава. Нали, като дойде някой почне да лъже и плесне над главата му червената звезда и аз му казвам, лъжеш. И когато това ми беше казано, на другия ден дойде Никола Джатов, айде да не говоря, той нали е жив, ама. И казва, брат Петре, и аз съм християнин, там във работа. Викам, добре хора, какво ще ми кажеш от Евангелие? А, Евангелие. Дедове е поп, вика. Аз имам пържоли, вика, по велик ден и да и се пречиста, поне ето жив и здрав съм. Червената звезда над главата му. Так, Коля, лъжеш. Лъжеш, мой. Ти не си християнин. А дедо ти дали е поп, но ти не си християнин. И ти кажи на тия, дето са те пратили, че не са познали. И Коля си завива. Идва друг Колев. Колко? Брат Петре, ние, нашето семейство, сме католици. Штръп, звездата, червената звезда. Петолъчка ли е? Петолъчка ли е? Петолъчка ли е? А, не, не е петолъчка. Звезда, бе, звезда, червена, да. Може и петолъчка да е. Ама те не са членове на партия. Аз ги знам и двама. Обаче, тук е на Антихриста. Ние сме католици.
Каким добре хора. Заведи ме на твоята католическа църква в неделята. А, няма, аз имам двама студенти, ще ги уволнат от университета децата, как... А ти ходиш ли на църква? Не, не ходим, ама сме католици. Никакви католици не. Християнин, който не ходи на църква, той не е християнин. А църквата е тялото Христово. Не може сам да си, вие си си католици. Колео, иди кажи на твоите господари, че номера не е минал. И той ще отиде. И идва един, който беше настроен против комунистите, и годуваше, влиза и вика, брат Петре, здравей! И над главата му, тък, червеното звезда. Здраве желая, брат Борисе. Какво? Не, здраве желая, не брат, здраве желая. Лъже, брат Борисе. И той, какво? Какво? Там колегите, абе ти знаеш какво лъже, много добре знаеш какво е това лъже, Борисе. Лъже, брат. А друг път, някои хора, като идват срещу мене, тая звезда плесва над челото и аз знам, че той е верен. И че той е верен. И той е верен. Но за съжаление, много повече са червените, отколкото белите. Трябва да ви кажа това истина. Ама аз имам това, аз говоря на език, аз това. Так, червената звезда. Говориш и това правиш. За съжаление, той е покойник. За покойниците се говори добро или нищо, но Библията виждаме, че и цар Соломон, и цар Давид газиха лука и това остана за, за наставление и поучение на другите. Един мой много добър приятел, много пъти съм му, много пъти съм му помагал. Преспивал е дома у нас, преследвали се го. Но един ден идва той, почва да ми говори за вярата, за това и аз се очудих, че точно над него той е червен печат. А това е печата на антихриста. И той ми казва, Господ ме праща. Като врешно Господ се праща. Кажи, какво има да ми кажеш? Готов ли си да приемеш изобличение? Готов съм, разбира се. Ти си голем грешник. Вярно е. Само, че и ти си голем грешник. Да не ви, че и само аз съм голем грешник. Вярно е. Още едно каза нещо, което е верно. Не помня какво. Ти си съмняваш в нещо, да, и това е верно. Ти не вярваш в Бога. И аз скучи. Лъжеш, сатана! Лъжеш! Знаеш, че вярвам. И той се опита да се усмихне, да се изсикоти. А сега слушай, аз да ти кажа нещо. Преди ти да дойдеш, Господ ми говори и каза, много пъти си му помагал. Спри! Спри! Защото Господ Бог твой го остави. Този християнин, който е страдал, който е голен, който е и се е поклонил на този червения звяр, Господ го остави. И този човек се разрева, ама като малко дете, дома се разрева, почна да хълца, да реве, стана и се излезе. Сега е покойни. Разбирате ли какво става? Защо ви ги говоря тия работа? Защото пророчицата Изавела се намира в църквата. И тя лъжи хората и ги учи. И една сестра идва тук от провинцията и казва, ходих при една пастирка да се изповядам. И казва, ами аз вика, изневерих на мъжа си. И само един път, изневерих, съжалявам. Аз колко мъже съм минала, вика ти един път. Пастирката ли? Пастирката и казва. И тази сестра да и го казва на мен. А викам, кой ти каза да ходиш при една си изповядаш? Кой ти каза да ходиш там да се изповядаш? Е, от Хисаря ли? А? От Хисаря. Е, не трябва да казва имена, браки. Ако не е пастирка. Той знае случай. Той знае случай. Еми, мъжа и се свил до Авона и тя отгоре ръкомаха
пастирката, а колко мъже вика съм прекарала, вика ти сега за един мъж. Но имаше един друг случай. Дойде у нас, у дома, една сестра, не знам от кой град беше, да не излъжа. Кара се говоря, Ямбол ли беше, нека не стига. И като мъжа да плаче. Ама ребе, ама плаче, ама ребе, ама плаче, вика, успокой се ми сестра. Абе, успокой се бе, абе, успокой се бе. Не мога да ти не знаеш истината, ти не знаеш истината. Добре бе, да си убила човек, нали? Имаш аборт и си заверила си на мъжа си, нещо си направил. Ама Бог е милостив, той за това е дошъл, за греховете ни. Повярвай, повярвай, не бой се. Какво си направил? Само един единствен път изневерих на мъжа ми. Един единствен път. И се оказа, че съм го изневерила с човек болен от спин. И се заразих аз от спин. И заразих мъжа ми от спин. И родих сега дете болно от спин. Само един път. Ето ги тия Изавели. И учат, не се притеснява аз колко, пред колко мъже са минал, а ти сега да имаш голема работа. Голема работа. Но, верно... Себе си слага за критерии. А? Себе си слага за критерии. Критерия, че тя е минала през много мъже и няма проблеми и е станала пастирка. А тая пастирка къде пътува? Не чуя, защото няма да говориш против пастирка. Няма да говоря. Няма да говоря, но е, ето всички, и той е свидетел. Той е свидетел. Да, жена казва, изповядах и си тази, о, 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 аз колко мъже съм минал. Който побеждава и пази делата ми до край. Кой побеждава? Побеждава, който идва съблазни. Съблазни не може да ни дойде. Изкушения не може да ни дойде. Господ ги е допуснал. Ще дойдат изкушения, ще ни съблазняват. Не знам с кой говорихме за тия съблазни. Да. Сонка. Но дяволът употребява три главни оръжия. Тя други оръжия каза, но аз знам за тия оръжия. Първото оръжие на младежите, когато пораснат, са секса. Много. И сега, нали, може ли момчета, момче и момиче, момче и момиче, да се прегръщат, да се целуват и така нататък. Без да се жени. И така нататък, какво включва? А, нататък не. Питат само за тук. Може, ако нема поход. Може. Ако нема поход. Ама те си знаят. Защото аз ви казвам. Мен са ме целували сестри, жени пред мъжети. Ме целуват. Ме е по бузата, не по устата. Да не мисля, че по устата. Пепо, ще те целувам тук пред мъжа ми. Аз те приемам като моя брат. Ма тази жена няма поход. Няма поход. И всеки мъж и всеки жена знае кога има поход. И ако има поход, не е редно. Тя извинява и сестра Цецка казваше един пример там. Брат Петре, моя син живее в една стая. Може ли да живее? Може. Може, ако няма поход. Ама ако има поход, какво ще стане? Ама те вика, какво беше Цеци? Те живеят, те спът на различни кревати. И те спаха на различни кревати и по едно време да е жива и здрава внучката. Нали, че забременяла е жената, какво да прави? Нека си... На различни кревати, спят да, внучките. Но тръгнало е бебето, нали, айде, но са се оженили, нали, ожениха се, живи и здрави да са. Ама и може, казва апостол Павел, да сложиш разпалени въглени в базвата и да не се изгориш. Базвата и да не се изгориш. Но аз знам, казвам и от опит ви казвам, че има сестри, които
са сестри и в които нема поход, в които общенията и между младите са като братя и сестри. Като братя и сестри, такива ние сме били и на времето, като бех младеж и баптистските младежи и са 50-те, немаше тоя, тоя разврат и тоя поход. Веднага налитат на, на следващото, дето вика брат Тодор. И тогава нещата да ходят една година, две години като приятели, като приятели. И тогава да се съберат, да се оженят. Сега, може би сте го чели, това ми направи впечатление от тия на Екшот Дроп, от братска любов. Нали, едно семейство само се карали. От цели нощи се карали. И вие знаете, тук че Пламен идва и казва, абе, молете се, а ние с жената само се караме за глупост. Абе, съвсем древни работи. Само се караме. Да се молим. А до тех живее едно семейство, които само пеят и живеят в мир. Дай да видим къде е причината. И той си скрил се една нощ да види как живеят тия деца, живеят в мир. Зад завесите. А? Зад завесите. Зад завесата. И по едно време вика мъжа. Жената в кухнята, мъжа там си чете нещо, по едно време става той, тръгва сигурно към друга стая и бута една ваза и тя пада и се чупи. И той се навежда и почва да събира парчетата и жена му пристига и вика, извинявай, чупих вазата, абе не обърнах внимание, моля ти се прощай, тая хубава ваза, тя вика, аз съм виновна, че служих тук на края на масата. И той отговаря на жената. Виждаш ли, що в тех има мир? Защото като стане нещо, някоя беля, и двамата викат, че сме виновни. А при нас знаеш ли как? Като стане нещо, аз казвам, ти си виновна, тя вика, ти си виновен. И оттам идва разправен. И толкова е страшно да кажа, аз съм виновен. Съжалявам, аз съм виновен. Ти си виновен, ти си виновен. Е, щом ти си виновен, не може да има мир. И има едно нещо, което и аз за себе си го казвам, че се оправдаваме. Когато ни обвиняват нещо, може и да е верно, не се оправдава. Исус не се оправдава. Не го обвиняваха, че той е виновен, той е такъв, той е накъв. Велзевул, не знам какъв. Там за Велзевул се защити, но когато го биеха, заденаха му търнен венец на главата, радвай си, царо юдейски. Биеха го страстиката, той мълчеше. Господи, не знаят какво правят. Прости. Не знаят. И ако ние сме истински християни, е това ще държи. Ти си такъв, ти си инак. Такъв съм. Такъв съм. Такъв съм. И тогава те ще се укрутат. И така да помним, че и днес има изавели, магиосници, лъжепророците и лъжепророци и трябва да внимаваме и като ги срещнеме, да не се церемониме с тях, да ги изобличаваме. Но и тех Господ ги прикалма към покаяние и знаем от 19 глава на Деяния на апостолите, как магиосниците си изгориха книгите, и се покаяха, апостол Павел казва в Ефес, съм се е борил като с верове. Борил се е срещу тия магиосници, Господ е дал победа и тия магиосници са били спасени. Бог им дава шанс, защото Библията завършва. А вън са магиосниците, убийците и они, които обичат и говорят лъжа. Обичат лъжата и говорят лъжата. Ще бъдат вън. Ама те, ние сме 50-ти, ама може и 60-ти да се взема. Ако се занимаваш с магиосничество, ако лъжеш, ако прелюбодействаш, ако убиваш и не си се покаял, опазил те Господ, опазил ти и нас, ако сме извършили грехове да се покаяме, защото Господ не се шегува.
се шегува, когато дойде време, скоро му се даде един съд за едни хора, които говореха гнусоти и по адрес на Дева Мария. По адрес на цялата ЕС и премина. Единия както си е седял вътре в... Не както си е седял, а става в спалнята, дотида до туалетата и в хола гледа един черен, грозен, седи на потел. Кой те поста тук е? Тича на вратата, вратата за ключа. Обръща се назад, те станали двама. Двама черни. И ми вика, какво да направя? Покай се. Изповядай се, пречисти се, това направи. Той го направи. Обаче сега ми се дава, че този човек е в тъмнина. Другия говорил по адрес на Дева Мария, да не говоря какви гнусоти. И сега ги сънувам. Тия и още един, тримата, в пълен мрак. И злобеят в мрак и говорят против мене. Той бе, той е Петър бе, той е голем звяр бе, той е... Нема милост в него. Когато им казвам, покайте се, ей хора, ще горите в ада. А какво да имам име? Абе, казал си, няма проблеми, не се притеснай, ти си, нали, всички говорят, че Дева Мария е родила пет дъщери, пет синове, не се притеснай. Тогава ще бъда милостив, нали? Ама Господ не иска да бъда милостив, защото ще ме попита, бе, ти казал ли на тия богохулници? Казал ли, че ще горят във ада? Казах им да се покаят. Така, брати и сестри, ще се молим, ако имате вие нещо по темата. Казна, че дявол подарява три оръжия, секса за младежите. А, да помнете. Секса е за младежи, но пана ли го такъв демон, там пише в мисла Сирахов, от алкохола има избавление. Но пана ли го такъв сексуален демон до гроб? До гроб, дори такива старци, похотливи старци, че умират с тия духове. И аз имах един сън, когато от баща ми имахме разправи и заради вярата и сънувах, че е дошъл страшния съд и хората минават пред съдята и той само ги пита с една духо. Да чуем Бойка, защото тя си говори по телефона. Кой говори? И много хубаво. Тихо. Галя ли? Ебе, това е Бойка. Бойка. Да. Бойка. Да си свърши разговора, да ни да че... Да, да си свърши разговора. Свърши ли разговора? Да. И... Той им казва, нали знаеш за къде си? И всеки минава вляво. Нали знаеш за къде си? И баща ми върви напред и той казва, ти мини вдясно. И аз си има, Господи, ние точно се разправихме, баща ми не верва. Обаче дойде време да повярва. Ти мини и като аз застанах вече, ти какво се колебаш? Ти до кога ще се съмняваш? Минавай там, дядо. И от цялото село долу, Камарци или може би и Стрия, цялото поле се напълни с народ в ляво. Около 200 души минаха в дядо. Цялото поле беше пълно съд в ляво. И по едно време, нали, той ми каза, минавай в дядо. По едно време той пристига с двама ангели и каза, тук има един, който е влезнал без мое разрешение, как се е промъкнал тук и върви към мен и ми към бъде това сама. Сега ще ми изсвърна. Обаче забелязах един мъж, който стои до мене и трепере. Трепере, така, трепере. Той отиде при него и му казва, ти нали знаеш, че не си тук, за тук. Как се е промъкнал? И го вземаха и го изсвърлих. Не знам, не съм видял. Но и селото се носеше такава малова за него, че е голем женка, тропа по
прозорците на вдовиците, ходим на гости и така нататък. Какво да правим? Ето, говорихме за този сексуален демон. Има ли спасение на блудници и прелюбодеи? Има, разбира се. Той дойде за блудниците и прелюбодеи. Иди си и не се грешавай вече, за да не те полети нещо по-лошо. Това е първият. Вторият грех е славата. Тя също паща още младежите и почва да се борят със слава. Шампиони по карате, шампиони по бокс, шампиони по штанги, по не знам какво. Обикалят, бият се, карат се, боксери, борци, слава. Или някаква друга линия в слава. А славата кому предадат? На Бог. Тая слава води накрая до разочарование. И това е отклонението от Бога, а човекът трябва да се смирява. И трябва да се да разбере, че той може във всичко да бъде пръв. В тая слава тук влизат и сестрите, които след като се оженят, искат да бъдат те мъжете. Ама те не могат да бъдат мъже, защото Бог каза, жената си покрая на мъжа. И оттам има проблем в семейството. Жената иска да бъде почитана като богиня, защото Ева, дявола е излъгал, че тя като еде от дървото за разпознаване на зло, ще стане Бог, ще стане богиня. И жената иска да бъде богиня. И иска мъжа да й се покорява като кученце, да я слуша и той слуша, слуша, слуша и като му кипне някой път и като я цапардоса и айде почват помените. Домашно насилие. Ама това домашно насилие откъде е дошло? Може ли домашно насилие на една кротка, смирена женица, която слуша мъжа си, която е покорна, която е като тая, ами аз съм виновна, че служих вазата на края на масата. Веднага. Това са хора, които винаги търсят причината в себе си. Търсят причината в себе си. Да. За вина. А не в другите. А не в другите. И тая слава е съсипала много народ и много християни. Слава да станеш пастир, слава да отидеш, да даже дори да станеш патриарх, ако щеш. Ама срещу каква цена? Срещу цената на предателство. Защото цената на да бъдеш информатор. Или да бъдеш един какъв. И славата съсипва много народ. Аз ви казвам за сестрите, които имат дъщери, синове, внуци. Обаждат ми се по телефона. А Петър, на тебе ти Бог ти е дал дарба. За когото кажеш, че ще вземе изпита, ще го вземе. Който влезе, ще влезе. Моля ти се, да влезне, като влезне да изкара сутиче, па после да отиде и сега, знаете ли какво става? Сега става трагедия. Майките казват, учи, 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 стана доцент, не знам какво стана и се ожени, вика за цигани. Еми аз какво да правя? Учи, учи, учи и се ожени, вика за араби. Аз какво да правя си? А защо е така? А ти води ли от малко момиченце на църква? Не. Не, аз защо не я водиш? Защото искаше да израсне, да стане доцент, да стане професор. И като стара професор, къде отиде? Забрави вярата. Забрави. Аз те казвам, че няма професори и доценти, които вярват Бог. Има много учени, които вярват. От тая слава, още от малки на децата да я ги издигат нагоре. Моето дете, моето дете, твоето дете. А християнина трябва да се научи да претърпява и загуби, да претърпява и материални загуби, да претърпява и загуби на тепиха или на ринга, да свикне ви по-добър е, онзи по-добър е, побеждаваме. Особено пък тия, дето бегат, нали, той бега по-бързо, естествено ще му признае, че той е по-бърз от тебе. Какво ще направи? Е, има и хитрости. Сега аз състезавахме се на времето на ски на Витоша и там ни направили на нашето училище да бегем още 2 км. И изместили там флагчетата и ние то свърши състезанието, ние идваме тогава. Какво става, бе? Къде сте?
Ами къде е оттам тръжен? Кога ви къде оттам да минават? А те разместили флачи да мине под... Какво е това? Това са хитрости. Е, като станат шампиони по този начин, какви шампиони? И третата, най-големия враг на човека е сребролюбие. Като навлезе на 50-60 години и си мисли, сега ако натрупам 1 милион, ако натрупам 2 милиона, ако натрупам 4 милиона, ама като натрупа 1 милион, не се задоволява да края стига това. А почва още, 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 още. И коя беше тази сестра? Майка Тереза казва дявола, пленил целият свят само с една дума. Още. Още. Печели 1 милион. Още. Милиард. Още. 2 милиард. Още. И много хора загиват в това трупане на богатство. И какво казва писанието, че е? Корен на всички злини е сребролюбието. Сребролюбието е корен на всички злини. В протестантските преводи са го направили малко по-така по-меко на много злини. А тук в православните преводи е на всички злини. От всичките злини започвам там. Проблемите, големите богатства, големите... Защо ви са големи богатства, бе хора? За какво ви са? И най-страшното е това, че хората, като стигнат на 60-70 години, почват да трупат. Бе, за къде, бе? За къде ги трупате, бе? Айде, ако бехте на 20-30, трупайте, бе. Сега на 70 години трупат, да имат още. Да има. И ако можете да надвивате тия изкушения, сексуалните, борба за слава и влад, слава и влад, и борба за пари, ако можете ги, на една сутрин се събуждам и чувам един глас. Ти можеш да бъдеш наследник на несметни богатства. И аз казвам, дявол е, за какво ми са тия неследни? За къде ми са? Кво ще правите? И носа в ада там при тебе. Несметни богатства можеш да имаш. Как? Ви като станеш предател. Много лесно. Като покориш Бога и дявола ще даде. И той дава. И сега ние на две песни. Брат Тодор за едно момче, се молим и за Христо. В интернет е прочел. Наречете дявола, ти си моят господар и той ще ви затрупа с богатство. И той го нарича негов господар и сега не може да се отърве от него. Ето и това на... Дето и два на Конгрешанската църква. Да. И това от интернет го прочел. Наречете дявола. Едно дете беше обладано. Нещо си направил, нещо си... Ами вика, казаха ни... две неща е направил, изповядал отчето. Първото е някаква игра. А тая игра се пуска умишлено от враговете на България. Наклонени са. Клониш съперника си, настигаш го, удреш го по рамата и казваш приеми печата на Антихриста 666. Децата го правят това. Приеми печата на Антихриста 666. И второто вика е, че когато ни за първ път ни караха телефон, нали, домашен телефон, едно дете ви каза, завърти слушалката, върти 666 и чакай. И чакай. И кой, какво стана като чакай? Ми започнах да чувам гласове. Сега момчето чува гласове. Чака 666 да му се обади. Казвам ги тия неща, за да предупреждавате децата, да предупреждавате родини, близки. Не си играйте с огъня. Не си играйте, защото после не можете лесно да се откачите. Знаем е за Петромир.
съсипа си живота, съсипа живота на баща си и майка си с една глупост. Дяволе, ела да се разбереме. Ела да се разбереме. Ако ме чуваш, утре съм на изпит. Ще науча само един урок и искам той да ми се падне. Отива на изпит и му се пада този урок. И по време на говоренето, нали, там, на изпита, усеща, че от тук, от към врата му, го обладава някакъв демон, кърчва го, е така, ходеше с усилие, идва дома, пищи, няма да бъде освободен, докато не изгори тая книга. А той е чел доктор Паут и оттам се е научил да вика дявола да му се види, да се разберат. И Димитър е свидетел, отива да спи в кухнята и аз виждам зад него една сянка, няма да бъде освободен, докато не изгори тая книга. Няма такава книга, бе! Не знам. И пристига един колет, доктор Паус, отсозна издание, като отваряме вътре, хули против Бога, Бог и така, Бог и брат Димитър накъсахме, пърлихме в коста за бутон и вечерта се върда, освободен съм. Е, една книга. Ето една книга. Няма да бъде освободен, ако не изсвърли книга. А хората викат, вие само с тия книги. Не е само с тия книги, бе хора. Това, което оскърбява моя Бог, не трябва да бъде в къща. Не трябва да бъде в къща и това, което оскърбява Бога. И така, друг има ли някакво да допълни, ако не, да се молим, а пред дали време? За тази книга, дето казвам, не, не, не. За дето при покоя, дето са избивали християните. Колизеума. Това не е ли книгата на... Кувадис. Кувадис. Да. И това е документирано като... А разбира се. Но тя е добра книга, бе. Именно като факт си, като истина. Да, истина, ама това е... Тя се планат на това нещо. Ама тази книга да не тебе да изгориш, тя не. Не, да, разбирам. Между другото, аз съм ходил в Колизеума и съм влизал, обаче съм бил много малък. И не знам дали нямам снимки, трябва да провери си. Да ги скъсам. Да ги скъсаш, ако има снимки, късай. Да се изправи, да се може. За изцелението на Бойка от коронавирус. Коя Бойка? Малката ли? Бойко. А, Бойко. Той е съпруг на Олето. Тя е вярваща. Тя ходи на църква. Добре, ели. Значи Бойко е по-лет от коронавирус. Димитра Лярчев. Завършване на... Завършването на санирането на годните на Богдани. Успешно. Амин. Те го санират и целят са го санирали. И също така възстановяване на задължително вероучение в училищата и изцелени на кръвното ми и за Петър Чакъров. Петър Чакъров, нещата, които говорихме, да се провери, да се покаем. Бог иска промяна. Промяна. Петри за Теодора и Павел. Теодора беше тук миналия път. Да се молиме и за Павел. Миличките много са зле. Имаше, изговориха различни пророчества и се оказаха, че това са лъжи пророчества и Павел да се откаже от тях. А тя пита... Той се отказа от тия камъни, дето идваше президент да ме агитира и аз дидал да лъжа на тия камъни, на някакви корейци, така да се молим за Радка от Варна с образовани в черния дроб, милост Господи, тук има една дрешка, да се молим и за тая дрешка. И за Виолета и Валентин са болни от коронавирус. Виолета и Валентин? И Валентин, където се върт там от мене в това. Да, да и с
ми за един Димитър, за който ми казаха да се молим и за също коронавирус, е малко по-добре бил на, как се казва там, на... Дишане. Дишане, вентилация. Също така да се молим и за брат Иванов Мрамор. Или той има някакъв приятел, който е в кома от коронавирус, да се молим и за него. Не знам дали все още е жив, Бог да се измили над него. Над баня, да се молим, има проблеми с десния крак. Аз имам проблеми с левия крак. Брат Панталей също има проблеми с левия крак, но и с левия крак. И така Господ да ни помогне, да ни цели и да цели всички вас. Амин. Също левия крак много ме боли. Също левия крак има проблеми с левия крак. И затова момче с язвата, където... С язвата момчето е тук. Сега, аз станувах съм, че някой има язва. Има ли тук между вас язва? Трябва да се молим за него. Господ иска да го и цели. И язва. За Нора. За Нора. Да се молим за Нора. Имала е много някакво такова нападение. С две панели, две тениски, две отдела и печка с два врата на гоне и трепера от тук. Нали? Но това е било преди момент нападение. Има и други хора, които са изживали същото нещо. Същото нещо. Нападение. Нали? Изведнъж едни такива атаки и Господ да я помилва и да я защити. Защото лукавия търси кого да погълне. Само отклонение налево, отклонение надясно. Господ да бъде с Йонка. Знаете, проблема е сериозен, ние не желаем на никого. И дай си Боже Господ да отвърли некого. Господ иска промяна, иска покаяние. Иска покаяние, не може да влизаме в църквата и да говориме, може да отидеш в небето и без Исус Христос. Не може! Запомнете го. Не може да се отиде. Може! Ако някой мюсюлманин приеме, някой християнин в името на християнин ще отиде. А как? Бог ще го заведе до покаяние. И тогава той ще отиде в небето. Амин. Не може с Буда или с някой друг да отидеш в небето. Нема да те пуснат. Нема да те пуснат. И затова Бог да им даде покаяние и разбиране и да се покаят. Сестра Райна и Венци. Зовем си до целия ми дома на болка, в кръста. В кръста. За тебе. Да, за мен. А имам болка също в стомаха, да не би Господ иска. Ами яна и след напред ти да се помолим за тебе. Болка и стомаха, къде да знаем. Но ще се молим и за Антоанет. Ето той има болки от цяла година. И да дойде тук да се помолим. Той ходи по други църкви, нека ходи. Няма проблем, ние не имаме нищо против. Кой където иска да ходи. Но ще се молим. Той идва там накрая в Бари. Накрая идва и не стои до края. Там. Да. Нека да се помолим за моята внучка е припаднала миналия понеделник. Е припаднала. Моята внучка. Е припаднала? Припаднала е преди няколко години, пак един път така се е случило и сега втори път. Припадък. Милост, тя. Светелина. Светелина, да. Светелина. Ама Светелина е майка й. Майка й е Светелина. Тя как се казва? Селена, Селена. Във Селена. Селена. Вселена. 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 В Варна. Вселена. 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 За седа Христо да се помолиме, да повярва, да се спаси и че... Чакай, не чувам. Христо. Христо, моят съсед, да повярва и да се спаси, защото има тук проблем с дишането, как се казва, изем.
Апнея на астма. Астма. На черния дроб. На белия дроб. Емфизем. Емфизем не може да го отвори. Емфизем. Да, да, проблем има. Това е бил спортист. Обикновено спортистите имат се. Да, спортистите. Майка му се е за майка му. Диогистите дишат. Добре, Господи, пак закъсняваме. Молим те, Исусе, за тия хора, които изповядахме тук пред теб. Смили се за Антуанет и цели превърхи болките. В домашната област. Молим те за сестра Райна, премахи болките в домашната област и в кръста. Молим те за брат Васил и цели крака му. И цели крака на брат Анталей. Моля те, цели и моите крака. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, за Христо, съседът на Бойка, който е болен от емфизем. Нормализирай и цели бели модро. Белодробните мехурчета да не се разширят прекалено много, защото това го задушава. Но ти си създал белия дроб, ти можеш и да го изцелиш и помилваш. Молим те, Господи, за Радка от Варна, която има образование в черния дроб. Подари спасително покаяние, изповед на греховете, покаяние, причастие. Молим те, Господи, за Бойко, болен от коронавирус. Дух на коронавирус, напусти тялото на Бойко в името на Исус и заповядаме да Него му дай спасително покаяние. Господи, молим те за брат Димитър Ярчев и цели, нормализири кръвното му налягане. Молим те за Петър Чакъров, промисли за неговото изцеление. Покаяние! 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 Ако е чупил икони и е хвърлял и е унищожавал и се е присмивал, моля се, дай му спасително покаяние. Помогни да се завърши санирането на, на ходните помещения и на, на ходовете пред брат Димитър. Моля те, Господи, да ни помилваш сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце. Помилвай ни, благослови ни и цели ни. Смили се над Бойка, промисли за работа. Мили се, Господи, над Божидар, благослови него и целия му дом, на сестра Мария и целия дом, сестра Циска и целия им дом. Брат Панчо и семейството, брат Иван и семейството, брат Тодор и родините му, брат Димитър и родините им, брат сестра Нинка, Божидар и Димитър, помилвай ги, помилвай Господи и близките им, молете Господи за Ценка и Боремира, за Янко и Катя и децата им. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. Молим те за Весела Михайлова, Господи, разсейките да изчезнат от белия дроб и тя да бъде изцелена. Не помня дали беше черен или белия дроб. Ти знаеш къде е изцелия и помилвай я. Господи, смили се на брат Димчо. Дай му съвършено здраве. Изцели го съвършено, Господи. Помагай му в работата. Отстранявай уния, които пречат на работата му. Паси го, Господи, от дрогирани и пияни шофьори. Слава да бъде ни между ти. Алилуя! Господи, помилвай ни. Милост, Господи, мили се над нас. Моля се за стара Берка. Молим те за Първолета, за Димитър, за Симеон, за цели дом и род. Молим те за Владимир, за Кирил. Молим те и за Морчето, Господи, защити я, опази я, от тия атаки.
Дявол, там има някаква сатанинска атака и ние те молиме да я унищожиш. Амин. Клетвите и заклинанията да върнеш на главите на магиотите. Амин. Господи, освободи всеки един от нас, срещу когото е насочена магиотническа атака. Магиите, клетвите, заклинанията, заричате, проковите, да се върнат на главите на магиотниците в тройна сила. В името на Исуса. И дай сам за покаяние да не го ръсва Бог, но Той е за Бог. Да, Господи. Слава да бъде името Ти. Господи, не го знаеме кой е Той специален магиотник, който е изпратен от судбина. Не ги познаваме тия момичета, които с радост са казали, ще направим водомагия и ще го уморим този човек. Моля Ти да върнеш водомагиите и клетвите и иглите, нажежените игли, писано е в Исаия 50 глава. Нажежените стрели и игли да се върнат на главите на този специалист магиотник. Амин. Върху главата му. Амин. А тия момичета да ги докажат до покаяние. Амин. Но предайте лата им на лукавия за омаломощаване. Амин. За да не станат магиотници като Изавела. Амин. И да отидат в вечния ад. Амин. Господи, моля Те, ако по църквите в България има такива магиотници, ние те молим да ги разкриваш. Амин. Да ги изобличаваш и да разрушаваш делата. Амин. Амин. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, изцерявай Господи. Изцерявай, премахвай главоболя. Изцерявай очи. Здравей мужи, здравей горла, здравей трагеи, кровопроводи, газди, гастрити, колити, панкреаси, здравей бели дрове, здравей емфиземи, здравей черни дрове, здравей злочки, алилуя, здравей кости, здравей стави, здравей сухожилия, здравей мускули, кожи, здравей генитали, здравей простати. Слава Тебе, моля Те, Господи, в събота няколко брата казаха имат проблем с простатата, а и които не са казали, изцерявай ги. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, изцерявай, Господи, душевни заболявания, така наречените психични отклонения. Изцерявай ги, възстановявай ги, Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, молим Ти за този човек, дали мъж или жена, който Ти ми откриваш, че има язва, където и да е, дали е тук, дали е на друго место, и Ти искаш да го изцелиш. Моля Те, Господи, докосни се с Твоята проводена ръка до коремната област и премахни и изгори язвата, и той ще бъде здрав и силен. Амин. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим, да се изгради с молитвата, с която Твоя Ти ни е научил да се молим. И като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ги въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове,
светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не за свое, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в духа увечава Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Отмо се кланяме и го славиме на радостта Своя Синина и който е поговорил чрез пророците в една свята, Небеска и Апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тази дреха да бъде осветена и когато бъде поставена върху тялото на болния. В името на Отца, Сина и Святия Дух да се разпръснат всички болести, зли, нечисти духове от душата й, от духа й, и от тялото, и от ума й. Тя да бъде освободена и царена в раните на Исус. Молиме те за брат Мирослав в Германия. Господи, цели го! Господи, възстанови го, укрепи вярата му. Слава Тебе, благодариме Ти. Славиме Те и небелитаеме свят Тройце. Амин! Между другото, преди два дни аз имах същи такива нападения с студени тръпки. Но беше твърде за кратко, защото веднага атакувах и спряха, казах, махай се дяволи от мене, нямаш дяло и място с мене. И тръпките изчезнаха. Имал съм случаи, при които тръпките се сменяха. Първо горещи, после студени и обратно и така. Но тогава беше по-дълго време. Сега сякаш светкавично изчезна. За Антуанет, изповед по мирния договор, за бележките, излетя и аз огълъби. За Христо, един старовремски парен локомотив върви черен. За Бойка, работата се и създава, да си помисли какви способности има. За Димчо. Значи виждам го в кабината на стар локомотив. И с една сиджимка дърпа свирката и те свирките бяха едни такива парни. Се надига един клапан и свирката свири и излиза бяла пара. Но свирката е много силна, чува се ясно. Едно време имаше един вид, че парата на комунизъм минава пред свирката. Голямата пара била насочена към свирката, а пък малката към двигател. Към двигател. И затова не вървял. И затова не върват работите в България. За Вудо магиите няма да устоят съда. За човека с язвата линейка се спусна буркан. Обаче стои на място линейката, но буркана е пусна. Да не чака човека сядната да отиде в църквата, да дойде тук, да се молим и да изповяда греха по мирния договор, за да не се налага да се вика бърза помощ, но той има свободна воля. За коронавируса пак имах преди ден два едно видение, един черен вълк, ама
Вълка беше с нормална големина. И това е. Демон. Благодаря. Това е демон. Коронавирус, това е положение. А за Петър Чакъров, ти нали преди време каза, че тези, които са ходили при Пьотър и Мария, да, могат да стигнат до болест, до парализация и няма да бъдат изцерени. Ама... Ако не се откажат, ако не се махнат от там. Ага. Но сега ние се молим и това е... Бог е, има първата и последната дума, но хората трябва да се покаят сега. Имаше момичета, на които им сменяха имената. Обаче не ги запомниха. Кои бяха те? Две момичета. Сменяли... И са идвали при нас. Сменили са ми имената. Сменяли са им имената, да. А защо си, че... Еми, това е някаква форма на кръщение там по тяхно. Като ги кръщават и сменяват им имената. Все едно като монасите. Да, да. Тя нали се представяше за монахинята? Тя за монахината. Еми, за съжаление, ето я, излага маса народ. Той де тук е една ласкина от Украина, монахина облекла униформа на монахина и се разбра каква е, блудница. И изповядва мъжете. А Пьотър, свещеник, изповядва жените. И що така? Не може да обратно. И разбра се каква е. Сектата на Григорий ли беше, на Георгий ли беше? Георгий, да. Георгий от Украина. Всеко момиче, което отиде в тази секта, трябва да забравене от него. И той трябва да има хиляди синове и дъщери, като кой беше? Чингис Хан имал 100 хиляди синове. Нали? Да. Носят си такива легенди за ми. Това е, няма друго. Бог да ви благослови. Господ да бъде с нас, да завършим. Имам свидетелство днес. Бях на изследването екокардиография. Екокардиография се казва изследването, на което бях днес. Еко? Екокардиография. Кардиография на сърцето. На сърцето, да. И се оказва, че съм изгубила няколко диагнози. Диагнози, които ги имам документирани година след година, потвърждавани и препотвърждавани. Слава на Бога, не съществува. Слава на Бога. Слава на Бога, че вече не има нужда от тия диагнози. Слава на Бога. Добре, слава на Бога. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С чедата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Аминь. От сега и до века. Аминь.